Здравейте, много ми е приятно днес да ви видя тук и е много приятно да открия буквално това събитие. Сега, малко ще поговорим за WordPress и за изминалите 16 години, защото много хора се очудват, че WordPress наистина е на 16 години. Сякаш беше вчера. Така, името ми е Петър Николов. По принцип активен в тези социални мрежи. Може да намерите в Twitter Петър Николов, в Facebook, който напоследък се по-малко ползвам поради мои си причини, и в LinkedIn. Сега, малко ще поговорим за WordPress началото. Може би повечето от вас не знаят, но това беше първа версия на страницата от wordpress.org, която аз успях да смъкна. И тя е снапшота от 18 юни 2003 година. Сега, може би много от вас ползват интернет сравнително по-отскоро, но аз го ползвам преди 2000-та година и аз много добре помня какво беше тогава, какво беше 2003-та година и оттам насетне до сега. Така, WordPress стартира, между другото, ето това е първия пост изобщо в WordPress, който е направен на 5 април 2003 година. Мат каза, добре дошли. Тук между другото има една правописна грешка, не знам дали я виждате, която е много интересна. Пето е с малка буква. По принцип WordPress конвенцията пето трябва винаги да е главно, но самия Мат 2003 година е написал пе с малка буква и той е казал, добре дошли, благодарим ви и така нататък. Как обаче се стартира абсолютно всичко? Може би повечето от вас не знаят, но началото физически на интернет е когато той бива отворен за частни лица. На времето интернет е бил отворен за военните, за академични институции. По едно време обаче интернет е отварен за частни лица и те започват да влизат. Това значи става някъде началото на 90-те години. Те поетапно навлизат и поетапно откриват цял един нов свят. Нали, може би сте чели за Тим Бърнс-Ли, за веб, за първите веб сървъри и така нататък, за първите имейли. Но ние в момента сме събрали тук да говорим за блоговете, най-вече за WordPress. Термина WebLog е измислен като термин от Джорн Барджер, който е един от най-старите известни блогъри, и той за пръв път го произнася на 17 декември 1997 година. Ако се сещи, по това време някъде тук се подскачаха, сваляха се правителства и така нататък, но хората не са си губили времето, а някой го измислил като термин. Терминът блок обаче модифициран от Питър Мерхолц, който обаче първоначално го разделя в сайдбара на неговия си блок, той го записва като две думи. Уе, спейс, блок. Това се случва някъде април-май 99-та година. Това тогава за тях е било игра на думи. А терминът блок, който обаче е едновременно и като съществително, и като глагол, даже той между другото навлезе български език тип бложа, нали? Той за пръв път е използван от Елън Уилиамс малко, значи няколко месеца след 90-ти април май, мисля, че беше юни, юли или август, след което обаче той създава и блогър. За пръв път блогър излиза на 23 август 1999 година. От тогава физически нещата започнаха да се развиват много бясно. Значи това беше ерата на .com бума, може би сте чували за това нещо, когато всеки ден създаваха някакви компании, които ни обещаха, как ще революционират света с интернет, с уеб и много други неща. До 2003 година имаше над 20 блок системи, които хората можеха да използват по един или друг начин. И тогава съществуваха няколко платформи. От порядка на блогър, лайв журнал и Typepad, където всеки един можеше да отиде без никакви технически познания и да започне да бложи. Ако обаче вие разполагате по това време с сървър и с някакви познания как да се инсталира, защото това беше сравнително трудна задача, вие можехте да си смъкнете Movable Type, Serendipity или някои от другите 20-те системи и да започнете го правите. За съжаление обаче, по това време това не беше по силите на сравнително новаци. Значи искаха се много технически познания по Unix, по сървъри, как се прави
прави connection към database, каква е версията на PHP-то. Тогава различните хостинги имаха различни connection към database. Имаше специални туториали за този хостинг, как трябва да се хакнат системата, за да работи, на другия хостинг как трябва да се хакнат системата, за да работи. По това време повечето блок системи с извинение бяха в много начален стадий. Нямаше теми, нямаше плагини, нямаше апдейт от версия към версия, нямаше възможност да се инсталират дори, ако примерно имаше 2 или 3 плагина или 2 или 3 теми, вие трябваше да смъкнете файлове от някакъв сървър, да ви качите по FTP и изобщо системата да може да работи. Значи говорим за наистина базови възможности. Тоест това е нещо, което ние в момента вече го имаме за даденост. Това в това време тези неща просто не съществуваха. През януари 2003 година Матю, или по-известен като Мат Мюленвек, заедно с Майк Литъл, обаче намират една блок система, която много му харесва, но за съжаление тя не е отговаряла на тогавашните му изисквания, затова тези двамата, Мат и Майк, форкват системата и създават първата версия на WordPress. В света на отворения код, ако вас много ви харесва даден проект, но в един момент този проект тръгне по друг път или вече не отговаря на вашите дадености, вие най-спокойно, тъй като с отворен код, вие можете да форкнете системата, да клонирате целият проект като друг и да започнете да го разработвате по ваш някакъв собствен път. Това се е случило, защото Мат по това време е бил първо курсник, мисля, че в някакъв от всичките университети, мисля, че Тексаския университет, и просто разполага с малко повече свободно време. Няколко месеца след това обаче, той говори със своята приятелка Кристин и в телефонен разговор тя му подсказва името WordPress. Това е било първото, значи до тогава те са използвали някакво временно име, което те дори не са знали какво ще бъде финалното, но тогава, няколко месеца след това му се подсказва за WordPress и физически първата версия на WordPress 0.7 излиза на 27 май 2003 година. Първата версия. Версията носи 0.7, защото по това време B2, който те го форкват, е до версия 0.6. И те реално погледнато продължават логически вършенинга от B2. И затова първата версия не е 1.0 или 0.1, тя е 0.7. Почти 9 месеца след това или 8, излиза WordPress 1.0, който поддържа лесна инсталация, някаква форма на апгрейд, която между другото няма нищо общо с нещите апгрейди, поддържа Permalinks, по това време това беше голямо нововведение, и поддържа един пост да има няколко различни категории, защото повечето тогашните блогове имаше възможност всеки един пост да бъде само към една категория, нямаше възможност да се смесват различни категории. WordPress продължаваше между другото да се развива, но тогава най-големият хегемон в света на блогинга се казваше Movable Type. Тогава случи нещо много интересно. Между другото, това е ключовия камък за популяризирането на WordPress. Movable Type пускат нова версия 3.0, обаче, за съжаление, му сменят лиценза от Open Source, става на Closed Source и на всичко догоре се изискваха някакви лицензни такси. Това, между другото, доведе до отчаяние много от хората, които до тогава бложиха, и те започнаха да списат някакви статии, вече бложено, че трябва да бъде спорен или нещо подобно. И те много хора се отказаха тогава от Movable Type и хората мигрираха към WordPress. Това е ключов момент за WordPress, защото тогава изведнъж WordPress започва да се добива с няколко хиляди потребителя на ден. Днешно време това е ежедневие, но тогава просто беше нещо нечувано. Между другото, почти 10 дена след това излиза WordPress версия 1.2, която тогава се предоставя възможността да има плагини. До тогава WordPress нямаше плагини. Това е първата версия изобщо с плагини. Малко след това Мат напуска университета, защото той вижда, че явно неговото призвание не е да стои в университета и да учи, а да разработва отворен ход и съответно да използва WordPress. И Мат е нет от CNET, това е една голяма интернет компания, през октомври 2004 година, с цел той да разработва WordPress, който те съответно ще използват. Да се добавят нови функционалности, нови фичери, бъгфиксове и така нататък. WordPress версия 1.5 излиза на 17 декември и тогава се добавят две други ключови нововведения. Добавят се възможността за Pages и възможността за теминг. До тогава WordPress имаше някаква много статична тема.
И някъде малко след това горе-долу аз успях да го намеря. Тогава ми беше първата версия. Аз спомням много добре. WordPress 1.5 с темата Kubrick. K2, ако се сещате. Сега, Мат основа обаче, като много прозорлив човек, той вижда, че ако иска да се разработва WordPress, той не може да разчита на компания X или компания Y и е по-добре да се стартира някаква компания, чиято основна цел да бъде предлагането на услуги, свързани с WordPress към крайни клиенти, които да се продават, защото не WordPress е състворен, като той не може да бъде продаден, но трябва по някакъв начин да има възможност за продължаване на разработките. Малко след това Мат напуска Синет, той на практика работи почти една година за Синет и от тогава Мат работи само за своята компания Automatic. От тук насетне вече развитието е експлозивно. WordPress 2.0 излиза на декември 2005 година, като в WordPress 2.7 през версия 2008 година обаче тя излиза, тогава за първ път се прави възможността с един клик да се апгрейдва самата система. До тогава апгрейдването беше, качват се едни файл по FTP-та, намират се някакъв SQL файл, който трябва да се изпълни на сървъра с примерно PHP MySQL. И общо взето повечето от хората до 2008 година, в момента в който си инсталират една версия на WordPress, те си оставаха на нея. Ако те не са специалисти, трябваше някой специалист да им апгрейдни, много често обаче те оставаха. Някои версии имаха между другото някакви security проблеми, лесно биваха хаквани и по тази причина те разработиха тази възможност за апгрейд с един клик. Теми, логини и самата система само с един клик с апгрейда. Първият WordCamp се случи август 2006 година и е в Сан Франциско. Този WordCamp изкара мисля, че няколко години, след което те го ребрандираха като WordCamp United States. 2010 година излиза WordPress 3.0. Ключовото нововведение в 3.0 е, че най-сетне WordPress Multi-User са мърджна в самия кор. До тогава, ако ви искахте да използвате WordPress MU, нали, Multi-User платформата, тя беше напълно отделен проект, който се билваше напълно отделно, имаше напълно отделни плагини, напълно отделни теми и обзето те бяха напълно различни. 2010 година обаче това нещо се мърджна в ядрото и от тук насетне WordPress и WordPress MU се намират вътре в едно и също ядро. 2010 година, септември обаче, Мат също така направи много друго, много важно нововведение. Той основа WordPress Foundation, който е фундация, чиято цел е да задържи търговските марки, които до тогава са били в Automatic, WordPress и другите. И съответно, те се трансферираха към Non-Profit Foundation, с цел да не се изнерят потребителите от тази гледна точка, че в момента търговската марка се държи от някоя компания. Защото, да бъдем честни, всички компании работят с цел печалба. Когато имаме обаче фундейшън, такъв, който е с идеална цел, той не работи за печалба. И това, между другото, вдъхна увереност на потребителите, че WordPress има бъдеще. До тогава, да бъда честен, голяма част от хората леко се притесняваха. Между другото, това е една от причините да се направи Foundation. Втората причина беше, че по това време, ако се сеща, имаше една друга система, която се казваше Mambo, която после се форкна като Joomla. Проблема беше, че Mambo-то, правата, търговската марка, домейна, сайта се държеше от една компания. Обаче в един момент се изясни, че тази компания иска печалба, в което девелоперите ресайнаха в рамките на един ден, втория ден направиха Joomla и общо взето се форкнаха целият проект. Сега, аз не казвам, че Мат се страхуваше от това нещо, но той просто искаше да се предпази, че това нещо няма да случи с WordPress и преди това те го създаваха. WordPress 4.0 излезе септември 2014 година и WordPress 5.0 излезе декември 2018 година. Сега, да поговорим обаче за WordPress сега. Всичко това беше минало. В днешно време, преди 3 дена, излезе WordPress 5.2. WordPress 5.2 до снощи има над 3 милиона и половина даунлоуда. Вече може са много повече, нямам идея. WordPress през годините успява да направи над 100 000 теми, като в тази случай не инклюдваме и самите чао теми. Но тази цифра може би е силно занижена, защото никой не води статистика колко теми има. Значи ние можем да видим темите, които са в WordPress.org, може да видим темите, които можем да закупим, но примерно има теми, които дадени хора са направили за дадена компания
като напълно уникална тема. Така че е хубаво цифрата, може би, пак каза, може би 100 000 е силно занижена цифра. Не мога, никой не може в момента да каже наистина колко темите за WordPress. За справка, един от конкурентите на WordPress, друга система, има цифром и словом около 1000 теми. Така че, между другото, това е един от факторите, защо WordPress е успешен, защото има теми по всякакъв цвят, по всякакъв вкус, по всякакви други възможности. Сега, плагините, само 64 000 са официалните плагина, които в момента се намират в WordPress.org. Може би общо броя на плагините е над 60 000, включително има много платените плагини, има много плагини, които са къстъм билднати за някой, които по никакъв начин не са шернати по никакъв начин. Така че броя ми е на над 60 000, но никой не може да каже точно колко са точно. WordCamp-овите до този момент са 978. Проведени са в 72 града, включително и в Пловдив, и са проведени в почти всички континенти, изключение на Антарктида, и са проведени в 56 страни. Тук, между другото, цифрите от година на година също така се увеличават. Тоест, ако до година се видим пак, може да се ясни, че тая бройка вече е над 1000, градовете са стигнали почти 100 и други възможности. Сега, езиците, които WordPress поддържа, между другото, това е също така ключов фактор за успех на WordPress, до този момент са 202 езика. Тоест, WordPress говори почти всички езици, които в момента хората използват. Което е успех за самата система. Сега, WordPress от много години изповядва една много проста философия. Тя е толкова проста, но тя в крайна сметка в момента се корени в успеха на WordPress. Първо, всичко трябва да работи от момента на инсталацията. От момента на инсталацията, просто вие инсталирате един плагин, инсталирате една тема, задачите това нещо работи out of box. Никакви сложни сетъпи, никакви сложни конфигурации, никакви next, да пита много неща. Просто в момента, в който го инсталирате, това нещо тръгва. Втората е че това нещо трябва да се проектира за да работи за повечето потребители. Тоест, тая система не се прави да работи за двама-трима високо квалифицирани специалиста, защото в крайна сметка нашите родители, примерно, не могат, нямат необходимите технически знания. И поради това идеята е да се прави да работи за не технически грамотни хора. Третата е decisions, not opinions. Когато ви инсталирате нещо и то започне да разпита, ама това нещо как да тръгна, предоставя пет налични възможности, хората обзето се объркват и това нещо ги плаши. Така че на човек е хубаво да му се предоставят 2-3 много прости възможности, като цялата техническа комплексност на техния избор се скри до няколко много прости избора. Clean, lean и mean. Сега, това е много важно също така за WordPress. WordPress много често си почиства кодовата база, така че задачата не е да се шипва някакъв мъртъв код в самия WordPress, а поетапно да се изчиства от архаизми. WordPress също така основната му задача е да бъде много прост. Ама наистина много прост и просто да върши работа на самите хора. Другото, което между другото е много интересно, че WordPress задават някакъв дедлайн, но този дедлайн не е въпрос на живота и на смърт да се изпълни. Те обзето действат на принципа. Когато? Тогава. Виждал съм случай, когато между другото дедлайна е примерно декември месец, но за съжаление WordPress успяват да го билднат февруари месец, новата версия. Тоест, значи имаме закъснение от 2 месеца. Ако това е някаква техническа организация, някаква корпорация, би имало много ставки. Но тук няма нищо такова. Нека хората да свършат работата, нека се изчистят бъговите, нека да се интродъсне нещо сравнително ново, по-лесно за хората, отколкото спазва някакъв дедлайн. Vocal Minority е, че хората много добре знаят, че 1% от интернет потребителите билдват съдържание. Останалите 99% са само консуматори. Така че трябва да се поддържа този 1%, който билдва съдържание за интернет. И последната точка е на практика отворения код. Може би много често сте виждали кодът е поезия, което преди беше написано на тия баджове, беше написано на много места.
WordPress е продукт с отворен код. Вие може да го смъкнете, може да го модифицирате, може да го използвате, може да го разпространявате, може да си го инсталирате както искате, може да го форкнете. Никой не ви пречи по абсолютно никакъв начин. Използвате го как се мерите за добре. WordPress е също така и безплатен. Сега, какво се случи обаче през миналите няколко години? Тъй като интернет е нещо много необятно, ние няма как да го евалуираме, няма как да преценим колко точно се случва, съм използвал две статистики. Първата е на V3 Tech, които използват Alexa Top 10 милиона сайта, които казват, че WordPress има 33,9% от сайтовето, тези 10 милиона сайта използват WordPress. Преди няколко години, може преди 2 години, цифрата беше 28 и аз присъствах лично едно събитие, което се каза, че е реалистично WordPress да достигне до 30-31%, нещо подобно. За съжаление, обаче, WordPress успя да, точно английски термин е beat the estimations, т.е. той успя да се разви малко по-добре и съм абсолютно сигурен, че след някой друг месец, буквално след месец или два, тая цифра тук ще бъде 40%. WordPress, по-интересно, че той не намалява своите процентна база по никакъв случай. Той, напротив, продължава да расте и acceleration му даже е по-голям. Сега, ако обаче ние сметнем само сайтовете, които са билднати с някаква система за съдържание, тогава процентната база на WordPress е 60,7%. Защото ние имаме някои сайтове, които са билднати без контент менеджмент на някой статичен сайт, те не се инклюдат. Само сайтовете, които са билнати с CMS. Сега, ако се използва другата статистика на BuildWit, която пък вече използва Alexa 1 милион, тогава дела на WordPress е 48%, само от системите за управление на съдържание. А тогава другия плагин, който е за e-commerce, WooCommerce, той пък има, получава най-голяма процент от системите за e-commerce, 22%. Сега, тия двете цифри са много интересни, защото в тази цифра, 60,7%, следващия най-голям конкурент, който е Joomla, имат около 5%. А тук, между другото, от тези 22% на WooCommerce, следващия най-голям конкурент на e-commerce, който е self-hosted версия, нали, в смисъл, мисля, че беше Magento, те имат около 5%. Тоест, ние имаме смазващо предимство на WordPress. Сега, утре, както знаете, минаха 16 години. Въпросът е един, какво се случи утре. Защото, в крайна сметка, не искаме се някой друга година пак да се видим тука и да имаме весели, усмихнати лица и нещата да продължат. Сега, изключително важно е да знаете какво лидерите на WordPress казват. Те казват, бъдещето на WordPress е social, mobile и като application платформа. WordPress едно време беше блок система. Много добре го помните. После WordPress стана напълно функционален CMS, а забележете, вече се говори, че WordPress е application платформа. Едно време много от нас създаваха сайтчета като чисти HTML. После те започнаха да правят някакви PHP файлове, с които да се прави някакъв много прост CMS. WordPress успя да ги надскочи тях и в момента да се говори за application платформа. Тоест, в днешно време аз мога да създам цяло едно приложение, което да го кача и то самото да стъпи на WordPress и оттам насетне да си продължи своя живот. Второто нещо, което е много важно, това беше презентацията на Мат Мюленвек през декември 2015 година на WordPress United States, когато той каза Learn JavaScript Deeply. Това, между другото, много важна презентация, която, ако имате възможност, аз ви съветвам да изгледате. Въпреки, че сега сме 2019 година, тази презентация е все още валидна и ще бъде валидна все още няколко години. Сега, PHP. Много дълго време WordPress използваше като минимална версия за инсталация 5.2. PHP 5.2 излезе някъде 2006 година и днешно време, през 2019 година, PHP 5.2 е абсолютен архаизъм. Единствената причина, поради която хостинг компаниите го държат, е точно заради WordPress и заради някои други системи, които хората са инсталирали.
От WordPress версия 5.2 обаче започнаха промени. Много девелопери ти казаха, че вече неудобно се поддържа толкова стара, толкова устаряла версия. И заради това от няколко дена минимума за инсталация на WordPress е 5.6. След няколко месеца обаче минимума за инсталация ще бъде PHP 7.0. Казвам няколко месеца, защото това декември 2019 година е буквално утре. Защо се случи това, цяло това нещо? Ако тук видим в момента версиите на PHP, тези трите 5.5, 5.6 и 7.0 в момента са end of life. Те повече не се поддържат и повече за тях няма да се напише нито един ред код. Единствените PHP-та, в които в момента се заслужава да се работи, са 7.1, 7.2 и 7.3. 7.1 в момента само получава security апдейти, но на 7.1 няма също така да се пише нито един ред код. Само security апдейти, ако случайно някъде възник някоя дупка, която трябва да бъде много успешно запушена. WordPress обаче няма как да каже, айде ние до вчера бяхме на 5.2, дай сега да мигрираме към 7 нещо си максимално бързо. Поради това, запомнете тези дати. Декември 2017 година трябва да сте мигрирали към 7.0 като абсолютен минус, който вие ще трябва да използвате. Сега, ако имате някаква възможност, между другото, мигрирайте към 7.2 и 7.3. Проверете си темите, проверете си плагините, защото деня е буквално утре. Сега, в WordPress Stats има една много интересна статия, много интересни статистики. В момента WordPress на какво работи? Както виждате, на 5.6, който е наистина end of life, са 31%. Абсолютно всички WordPress, PHP-та, които са 7.0, 5.6, 5.5, 5.4, 5.3, 5.2, както виждате, са много над 50%, може би са около 66%. Тоест, тези са потенциално уязвими под един или друг начин, използват версия, която повече не се поддържа и никога няма да се поддържа. Поради това, наистина ви съветвам, мигрирайте максимално бързо поне към 7.0, направете някои тестове, за да не се окажете утре много неприятно изненадани. Сега, вторият проблем на WordPress всъщност е самия WordPress. По същия начин, както най-големият враг на Windows е самия старата версия на Windows, по същия начин най-големият конкурент на WordPress е самия WordPress. Ако ние в момента казваме, че текущата версия 5.2, значи забележите, че тук е 5.2, 5.2 в момента, въпреки че излезе преди няколко дена, вече 10% от WordPress потребителската база я използват. Проблемът е, примерно, старата версия, която е 5.1 е 26%, 5.0 е 10%, и забележете, всичко под 5.0 пак държи над 50% дял. Тук забележете, че дори се преброява много архична версия от порядъка на 3.9 и други такива. Но най-големият проблем тук е WordPress 4.9. Той е с 28%. Се малко ще обясня защо това нещо е лошо. Ако е възможно, направете си някакъв апгрейд пат към текущите версии. Значи поне минете на 5.0, за да може после пътя да ви е по-лесен до текущите версии. Друг проблем е MySQL. WordPress от много време използва, значи абсолютния минимум за инсталация е MySQL 5.0, ако не се лъжа, 15, което е също много стара версия от над 10 години. Нямат никакви поддръжки, никакви обновления. Значи в момента текущата версия на MySQL е 8.0, като в момента мисля, че се поддържа 5.7 и 5.7. 5.5 и останалите не се поддържа. Забележете, че те обаче получават почти едни 40% от пазарен дял. Сега, тук малко спекулирам, но е напълно възможно утре, т.е. в някакво обзоримо бъдеще, минималните изисквания към MySQL също така да се вдигнат, и ако вашия хостинг не предоставя актуална версия на MySQL, вие може да се окажете в някаква невъзможност за апгрейд по един или друг начин. Но за сега този момент все още не е дошъл. Сега, WordPress ядрото. С вдигането на нова версия е напълно възможно да се стартира някакво пренаписване към обектно ориентиран код. Новите версии на PHP
имат много функционално обектно ориентиран код, така че е възможно да възникнат частични пренаписвания на дрото да се възползва от тази функционалност. Второто нещо, от което вие много трябва да се пазите, че ще има изритване на стар код. В WordPress има много архаизми, които идват от версия 1, версия 2, версия 3, които по някакъв начин са преправени, но е напълно възможно голяма част от кода да се рефакторира, както е модерен софтуерен термин, и да се пренапише по някакъв нов начин. Ако вие използвате някоя стара тема, стар плагин, просто въобще сте в опасност. Сега, напълно е възможно в, може би, до година или до две да се стартира нова плагин архитектура и нова темплейтна архитектура. WordPress е известен с неговата си плагин архитектура, известен с темплейтната си архитектура, но те са много стари и в момента нито един не бута абсолютно нищо с цел съвместимост. За съжаление, в момента вече бариерите са вдигнати и е напълно възможно да се направи нещо ново, примерно темплейтна архитектура версия 2 или плагин архитектура версия 2, което да отговарят на текущите нужди. Сега, администрацията. Администрацията е напълно възможно. Всъщност има в момента дадени сигнали, че администрацията ще бъде задвижвана вече от тук насетне от JavaScript. Значи в момента, във всеки момент, който вие отидете и кликнете, се прави заявка към сървъра и съответно се връща нов HTML файл. В момента, тъй като WordPress има много развито REST API, много е възможно скоро време да се стартира пренаписването на админ архитектурата, която да бъде задвижвана изцяло от JavaScript. Нещо подобно вие трябва да сте виждали в темите и в плагин инсталациите. Също така, скоро време ще има headless support за административен интерфейс. Сега, класическия редактор, между другото това е много болна тема, класическия редактор има обявена саппорт до 2022 година или докато все още е нужен. Според мен класическия редактор скоро време, ако вие продължавате го използвате, вие сте в смъртен риск. Вие сте в смъртен риск, защото WordPress е Gutenberg и Gutenberg е WordPress. Преди няколко месеца се обявиха фазите на Gutenberg. Вижте ги, защото те са много важни. Фаза 1 е нов модел на писане и на редакция. Фаза 1 вече е завършена. В момента WordPress работи на фаза 2. Фокус на кастомизация, теми, уиджети и менюта. От тук насетне следва фаза 3 и фаза 4. Тези двете фази все още не са стартирани, но имате напред, че наистина, ако продължавате да използвате класическия редактор, от тук насетне вие няма да се възползвате напълно от новата функционалност на WordPress, която ще бъде изцяло реализирана в Gutenberg. Сега, WordPress, както видяхте, има 100 000 теми, има 100 000 теми, 50 000 плагина. От тук насетне е възможно много от плагините, много от темите просто да бъдат изчистени, защото те физически са някакви архаизми и WordPress няма смисъл да лежи на някакви стари лаври, на някакви цифри, защото те примерно са някакъв плагин, който работи за версия 2 или някакъв плагин за версия 3. Сега, ще има нови правила за теми и за плагини. Напълно възможно, ако два плагина се сбият по една или друга причина, нещо, което много от вас са виждали, ако до тогава сказа на потребителите оправят се по някакъв начин, е напълно възможно да има някакви действия от страна на WordPress общността върху тези два плагина. Сега, очаквайте скоро време нови теми. Ще има теми, които са изцяло JavaScript базирани, примерно Angular, React или нещо друго. И също така, скоро време ще виждаме headless, все повече WordPress, който е headless, който не генерира HTML, той просто и връща някакъв JSON, оттам насетне ви се оправите както си го използвате. Много е важно от тук насетне да използвате Gutenberg Block Editor. Значи това е нещо невероятно, с невероятна функционалност, която все още не е реализирана напълно, но в днешно време има много теми, които имат Block Support. Също така е много важно да не се направите някакъв транзишън пат от стари плагини. Примерно, ако ви в момента използвате някакъв от тези плагини, които се използваха за визуални редактори, за визуални кастомизатори, много важно да видите какъв път да направите към Gutenberg, защото те се още използват стари версии на редактора. Сега, много е важно да проверите пътя
за интеграция със стари плагини. Много хора в момента са на вариант hold. Изчакват някой да пусне поддръжка, някой да пусне нещо ново, с което те вече да мигрират към Gutenberg. Друга част обаче от тези хора в момента правят някакви промени и вече правят апгрейд. Прецедете си пътя, който е за вас, защото тук насетне WordPress все по-бързо ще се развива, промените ще станат все повече. Ако вие в момента стоите на 4.9 или на 4.8 или някаква по-стара версия, може да се окаже, че утре вие по никакъв начин не можете да апгрейдите към нова версия. И това е последния ми слайд. Сега, скоростта в web от тук насетне става все по-важна. Това е един проект, с който са направени справки за скоростите на различните CMS-и. Сега, положението са, идеята е тук да имате малко повече зеленичко, малко по-малко червеничко и жълтичкото горе-долу да е в някакъв нормален резултат. Значи червеничкото е бавно, жълтичкото е средно и зеленичкото е бързо. По принцип има три CMS системи, които са на под 25% бързи. Първото е Wix, който изцяло се рендира с JavaScript. Другото е, мисля, че беше Squarespace. И, за съжаление, WordPress е третата главна система, която е с бавни сайтове. От тук насетне, Web ще трябва да бъде бърз. Пригответе се за това нещо, защото от тук насетне потребителите вече няма харесват бавни сайтове. Сега, запомнете, 2019 година и 2020 година са години на промени. Ако вие използвате WordPress, апдейтвайте си го, дръжте в течение на промените, защото в един момент промените се окажат прекалено много и може много неприятно ви изненадат. Информирате се предварително със общността какви са промените, които ще са следващите няколко месеца и вземайте мерки преди самите промени, за да не се окажете неприятно изненадани. Най-голямата стойност, това че на WordPress, е самата потребителска база. Това сме ние като потребители на WordPress. Затова ви каня утре от 10 часа да дойдете и да преведем, аз съм част от екипа на транслаторите, до сега българският транслейшън екип е от над 350 човека, затова ви каня, ако имате възможност утре, елате от 10 часа, ще бъде някъде около 2 часа, ще ви покажем как и вие лично може да допринесете за благополучието на WordPress, като се включите в данъчите с транслация. Това е нещо напълно ново, напълно достижимо за вас, за повечето от вас, и ще ви покаже защо WordPress беше успешен, като този път ще видите от другата страна на барикадата как се развиват нещата. Заповядайте и това е край, за съжаление, малко прескочих времето. Ако имате въпроси, благодаря ви.